Това са първи срещи, защото както се вижда, че при така избран парламент и по-малките са толкова важни, колкото и голямата партия за събиране на мнозинство. От вчера и от днес това, което виждаме, че се повтарят предизборните програми и се води предизборна агитация. Ако всички ние не се откажем от този стил на работа, нищо добро няма да произлезе от този парламент. Начина да се започне с законодателна програма, категорично обречен на неуспех, защото предишният парламент и подобни подходи водят до чудовищата, които следват в бюджетите. И всичките, с които разговарях от сутринта, поставят това като най-големия проблем – финансите. Економиката, като сложиш тук и безводи, и всичко останало, а всъщност 18 милиарда е дупката в бюджета. Колегите от ИТАНА правилно казват да харчиме колкото имаме. Само, че тази кутия беше отворена на Пандора и всички вкупом приехме бюджети, които нямат финансова обосновка. Ако тръгнем пак по тази линия, ще стигнем пак до това. Колегите от БСП, коалицията, те бяха най-много, също си държат на тяхната предизборна кампания, което са говорили и на програмата си. Има неща, с които сме съгласни, други не сме съгласни. Също бих казал и с колегите от ИТАНА, имаме доста повече сходство, като дясна политика. Там имаме разминаване в ръководството, кой да управлява тези процеси, като председател на Народното събрание и премиер. Тази тема оставаме по-назад, защото тя ще излезе на дневен ред, когато имаме вече избрано мнозинство или сме събрали мнозинство. На колегите от ПП и ДБ вчера им разписах това, което най-много искаха. Знам какво искат, защото една година изкарахме заедно. Много от нещата нашите юристи казват, че са или противоконституционни, или са лошо направени. И затова мисля с тях подхода да бъдат първо юристите да се срещнат, защото там е основният спор. Кой и как може да се направи. На колегите от ИТАНА им казах, че особено за такива действия с бюджета за икономии, които се предлагат, трябва да има много силен премиер, финансов министър и партиите, които застават за това да носят цялата политическа отговорност, включително с лицата си. Те считат обратното, въпрос на разговори. Как гледате на идеята на БСП да бъдат обложени свръхпечалбите на банките и да бъдат оставени въглищните мини да работят? Как и да се отмени либерализацията на пазара с две години на енергийния пазар? Либерализацията на пазара трябва да се отмени въпреки всички закони, които сме приели, защото това означава да скочат цените на битовия потребител. Само това трябва на България в този момент. Да скочат и цените на ток. Вижте, всяка партия си повтори програмата, включително и ние. И този подход в случая не е най-важен. Разговорите са важни, конструктивни, малко на клише и аз го избивам, но така или иначе ги има. Вие вчера подписахте на Продължаваме промяната Демократична България документа. Те казаха, че това не е достатъчно. Кога ще седнете на масата на преговорите лице в лице? За тях никога нищо не е достатъчно, ако не е тяхно. Ако бяха победили на изборите с двоен резултат, които ние, можеше да поставят непрекъснати условия, в 8 или в 9 часа вечерта да пращат имейли и да ти определят час за среща, това мисля, че е крайно време да разберат, че не е правилният подход. Така че... А вие ще им определите ли час за среща? Ще им определя, когато вече имаме какво да говорим. Иначе вчерашните им срещи какво бяха? Преповтаряне предизборните и новите им предизборни обещания или отиване към
нови избори. Аз днеска предложих прагматичен подход. Хора, политики, които да носят отговорност като правителство и това мнозинство, да приеме и цялата законодателна програма. Ако отвориме законодателните програми без правителство, ако вкараме бюджета в такъв парламент, вярвайте ми, те 18 милиарда ще станат поне 20 и няколко, 30. Как ще се развие сега ситуацията с председателя на Народното събрание? Прогнозата ви, ще имаме ли избран председател и ще настоявате ли това да е Рая Назарян? Ние настояваме да е Рая Назарян по проста причина, че сме първа политическа сила. И не е естествено да е от друга. Това е парламентаризъм, в края на краищата. И волята на народа е такава. Затова... А компромисният вариант най-възрастният е временно да изпълнява... Не, стига с компромисите са, когато се разбереме за всичко. И аз прилагам европейския принцип. А то е, докато не се разбереме за всичко, нищо не е договорено. Така че да спреме с предположенията, да си обмислят всеки своята позиция и съзнателно да отиваме или да не отиваме към избори. И след като нямам достатъчно подкрепа, аз партията под найем няма да си дам. И затова казах, ако искат да носят отговорност, така мога да направя компромис и нищо няма да се получи. Просто и ясно. Партията иска това от мене. И аз защитавам моята партия. Господин Борисов, защо се съгласихте да не управлявате с ДПС Ново начало, АПС, Меч и Възраждане? Защо приехте условията на ППДБ? Какво виждате? Защото... Какво ви смущава в тези формати? Защото търся компромис. Защото търся начин да продължиме да говориме и както и Тошко Йорданов е казал, за да имаме накрая все пак някакво разбирателство. Те притесняват ли ви? Пак казвам. Моето име го издига партията. Аз нямам никакво желание за това. Това е в тази ситуация да стапяш 18 милиарда. Това означава, че ГЕРБ се стопи на половина, ако аз съм премиер. И аз ясно го съзнавам това. Но само това е начина да удържиме на думите си. Иначе ще изпратим едни пионки в Министерски съвет, които никой няма да защити, когато пада правителството, както беше преди това.